Честите промени и хаоса в мерките срещу COVID-19 объркват хората. Някои от тях вече се обзалагат на бас. Колко време ще остане в сила поредната мярка? Мерките са променливи като пролетното време. Понякога ги има, понякога ги няма, както слънцето. Това през две минути различни заповеди. Тия хора, не знам, сигурно имат някаква шизофрения, параноя. Не знам какво се случва. Наистина, безумно е всичко това, което става. Суматохата от въвеждането и премахването на различните правила, голяма част от хасковлии не са наясно с последните разпоредби. Еми какви са, нали там вземаха решение дали ще отварят големите магазини? Еми аз не виждам смисъл да затварят малките магазини при положение, че големите са отворени. Аз не съм от Хасково и не мога точно да ви кажа. Но то са цялата страна тия мерки. Да, тя е в цялата страна, но магазините се работят, няма проблем. Може би причината за хаотичното поведение на правителството е желанието на властимащите да угодят на всички. Недоволни обаче винаги ще има.